България се готви да се раздели с лева. Но това наистина ли е просто смяна на валута? Или е нещо много повече? Някои казват, че еврото ще донесе стабилност. Други се страхуват от по-високи цени и загуба на контрол. В това видео няма лозунги. Има въпрос: защо България минава към еврото? И какво означава това за нас? Българският лев съществува повече от 100 години. Но днес той не е напълно независима валута. От 1997 година левът е фиксиран към еврото. Курсът е ясен. 1 евро е равно на 1 лев и 95 стотинки. Това означава, че България вече не контролира напълно собствената си парична политика. Левът на практика следва еврото, без страната да участва в вземането на ключовите решения. Като член на Европейския съюз, България поема ангажимент един ден да приеме еврото. Това не е внезапно решение, а процес, който се обсъжда от години. Поддръжниците на еврото твърдят, че преминаването ще донесе повече стабилност, по-ниски лихви по кредитите и по-голямо доверие от инвеститори. Според тях, след като левът вече е обвързан с еврото, реалната промяна за хората ще бъде минимална. Противниците обаче гледат на нещата по различен начин. Най-големият страх е поскъпването. Хората се притесняват, че цените ще се закръглят нагоре, докато доходите няма да ги последват. Има и друг страх – загуба на контрол. Контрол върху собствената икономика и върху решенията, които засягат всекидневния живот. Истината вероятно е по средата. Еврото само по себе си не е нито чудо, нито катастрофа. То е инструмент, а резултатът зависи от това как и от кого ще бъде използван. Въпросът не е само дали България ще приеме еврото, а дали е готова да го използва правилно. А ти как мислиш? Защо така?